Никой народ няма в живота си толкова си такви сгруби противоречия и несъобразности, колкото има в живота на нашия народ. Бедни материално и невежествени духом, мнозина от нас искат да се покажат, че са нещо повече от каквото са. Класици за политици. Под това мото премина протеста на културните деятели и библиотекари в Велико Търново днес на 1 ноември. Точно в 12 часа служители на регионалната библиотека Петко Рачев-Славейков четоха откъси от книги на класици, усмиващи дейността на политиците. Първо, честит празник на всички работещи в сферата на културата и просветата и образованието. Подкрепям синдикалната организация на регионалната библиотека Петко Рачев-Славейков, защото целите ни са общи, исканията ни са за един добър бюджет, в който може да има адекватно заплащане на работещите в библиотеката и да има и средства и за издръжка, защото в настоящия момент бюджета ни е страшно ограничен. Дори миналата година имаше стимулиране за празника на будителите, а тази година липсва това перо, за съжаление. Исканията на синдикалните организации, на Министерството, което в лицето на министър Кръстев тази сутрин по националната телевизия, той сподели, че също подкрепя работещите в сферата на културата и техните искания. Исканията ни са за увеличение на бюджета с 50% за бюджетната година 2024, да се увеличи с 1% бюджета на културата, 1% от брутния вътрешен продукт на страната, да има средства за тези, които се пенсионират, допълнително се намират тези средства, защото е невъзможно в общия бюджет да се заделят такива средства за възнаграждение на пенсиониращите се колеги, да има средства за открити площи, в които в този момент нямаме. Библиотеките също имат открити площи, за които трябва да се грижат. За закрития площи средствата са много малко, недостатъчни. Честит празник и от мен. Честит празник. Госпожа Иванова каза част от исканията, 50% така увеличение, недостиг и ограничен бюджет. Какво още може да се включи към тях? Аз искам да наблегна върху заплащането. Заплащането е много ниско. Ако от 1 януари заплатата минимална стане 830 лева, това означава, че заплатите на библиотекарите ще се приближат до минималната. И за това подкрепяме колегите, които днес протестират. Искам да кажа също и в какво ще се състои нашия протест. Той е малко по-нестандартен. Пред библиотеката ще излезем всички колеги и ще четем класици за политици. Ще четем Ботев, Петко Славейков, нашия патрон, Иван Вазов. И по този начин ние ще изразим заострите вниманието към политиците.